Какво казва Кирчо? Къщата му занеси. Какво да кажеш човека? Къщата му, майко! Къщата му занеси на човека. Какво да кажеш? О, погледната ограда! Виж как се кръсти. Погледната ограда! Ама извини. Дайте да отвърна това. Дайте да пуса. Не дей, не дей. Искам аз да гледам малко. Виж Даринка отиваме. Колите всичките тръгнаха. Да. Добре, че нашите още стоят. Ужас. Ужас! Отгоре изпуснаха те, водата изпуснаха отгоре. Какво не? Ти знаеш как изведнъж, както си беше, изведнъж рукне от тебе реката тръгна. Да, значи сега да не това при... Мам, всичките коли, колата на Виктория, всичките коли починаха нататък. Всичко, Мерцедес, всичко отиде надолу. Колко коли имаш тук, ти паднаха. Виж, ония човек, цялата му къща вече. Виж.